Здравейте, фенове на VBOX и YouTube. Пак сте с мен и сега ще ви покажа фокуса с 4 аса. Виждате 4 аса. Събираме ги слагаме най-отгоре на тестето. И сега ще направя 4 купчинки. И всяко най-отдолу ще има асака. Ето, правим 4 купчинки. И вече на всяка отгоре ще сложим 3 карти от тестето. Ето на тази 3, на тази 3 и на тази 3. И сега ще помолите вашият приятел, зрител, да избере две от купчинките. Така че той избира тази и тази. Взимате ги и оставате настрани. После той взима, карате го пак да си избере една от тези. Той избира тази. Махаме я и тази отстрани. И сега преглеждаме тези карти, които избрахме. И какво да видите, няма нито един асак. Нали на всяка трябваше да има отдолу. И ето. Накрая в 4 аса с последната купчинка. Този трик е много лесен. Може да го покажете на приятелите си. Просто взимате 4 аса и зад последното слагате 3 карти. Ето така. Без да се виждат. И ето и другите 3 вече. Другите 3 карти. Другите 3 аса. По-скоро. И ето без да се виждат другите. Отзаде картите. И ги събирате. И 3 карти стават най-отгоре. И почвате вече. Казвате, че навсякъде че има асаци. А то само четвъртата карта, която ще е асак. Другите не са. И трябва да запомните къде. Може да различам по древа. Само да запомните където е асака. И там да сложите останалите 3. И другите са порисувани. Вече почвате да си слагате на тази. Няма значение как ще слагате. И вече карате приятел избере. Ако избере тази купчинката с асака, ето например тези двете, казвате се махат. Или пък обратното избере тези двете, тия остават. Маха ги тия двете. И ето избере тази купчинка с асака. Казваш маха се става. Ако не обратното избере тази, маха се. И събирате 3 купчинки и му показвате. Няма нито един асак. И какво да види? Абракадабра. Последната колонка са 4 асака. Благодаря ви, че гледахте.